It's very clear our love is here to stay. Not for a year. Майка ми, тъй като е бивша оперна певица, мечтаеше аз да стана оперна певица. Но, като че ли баща ми като отношение към музика, надделя с джаза. Хората ме определят като джаз дива. Не го отричам, но има много неща други, които аз пея. Така както се променя живота, така се променя и гласа, и стила. Почнах да пробвам в клубовете да пея и рок, и джаз, и сол музика. Оказва се, че въздействам на хората много по отношение на сол. Във всички тези стилове, които изброих, едно основно нещо е много важно, да имаш чувство за свинг. А чувството за свинг е тип динамика. Човек трябва да се научи да е търпелив, защото гласа се обработва дълго време. Това не става от днеска за утре, това става с години. Бих искала да предам моя опит на младото поколение и на амбициозни млади изпълнители, които искат да обработат добре гласа си. Това, което ще се работи по време на мастер-клас е вокална техника, солфеж, артистично присъствие, работа с корепетитор и подготовка за концерт. Работа с репертуар, работа с микрофон. Аз съм търпелив човек и мога да изчакам всеки един да стигне до момента да овладее това, което му липсва. Кое ли да? Терцине? Не, до квинта. Аз съм Камелия Тодорова. Ще бъда вашия вокален педагог в моя мастер-клас от 20 юни до 30 август в Нов български университет.